Историята на Енох е една от най-загадъчните и завладяващи в Библията. В няколко реда писанието ни представя човек, който е живял в отдавнашни времена, преди светът да бъде покрит от водите на потопа, време, което днес наричаме предпотопна ера. Но дори с оскъдна информация, Енох изпъква с толкова дълбока духовност, че през вековете името му продължава да отеква сред хората като символ на близост с Бога. Той не просто ходеше с Твореца, Бог го взе при себе си, без да премине през смъртта. В един свят, в който всички умираха, Енох беше изключение. Енох се появява в книгата Битие, глава 5, която представя родословието на потомците на Адам чрез Сит. Там, в стих 21, четем: Енох живя 65 години и роди Матусал. И след като роди Матусал, Енох ходи с Бога 300 години и роди синове и дъщери. Всичките дни на Енох бяха 365 години. И ходи Енох с Бога и не се намираше вече, защото Бог го взе при себе си. Битие 5, 21, 24. Това е всичко, което текстът ни казва, но мълчанието на писанията често е покана да погледнем по-дълбоко. Важно е да се изясни, че в Библията има двама еноховци и те принадлежат към различни родословия. Първият Енох се появява в Битие 4.17. Той е син на Каин и Каин дава неговото име на град. Каин позна жена си и тя зачена и роди Енох. И Каин съгради град и му даде името на своя син Енох. Този Енох няма пряка връзка с праведния и духовен образ, когото изследваме тук. Енохът, който ходи с Бога и бе взет от него, се появява по-късно в Битие 5.18-24. Той е потомък на Сит, третия син на Адам, и е идентифициран като седмият в линията след Адам. Именно този Енох е възвеличен от библейската традиция като пример за вяра и общение с Бога и също е споменат в Новия Завет. Затова, въпреки че носят едно и също име, двамата имат напълно различен произход и духовно значение. Единият е свързан с падналото потомство на Каин, другият с благочестивата линия на Сит. Първото нещо, което прави впечатление, е изразът «ходи с Бога». Този глагол на иврит означава нещо повече от етично поведение. Става дума за непрекъснато съжителство, интимна връзка, ежедневно пътуване в общение. Не се свежда само до спазване на закони или извършване на жертви, а до живот с Бога, рамо до рамо, като с приятел, като с довереник. Сред едно покварено поколение, както ще видим по-нататък, Енох изпъква със своята тиха вярност. Той не само вярваше в Бога, той го търсеше, обичаше и следваше. Това време, в което Енох е живял, е известно като предпотопния период, т.е. преди потопа на Ной. Човечеството се умножаваше по земята, а с този демографски растеж дойдоха и моралната разруха, насилието и прогресивното отдалечаване от Божието присъствие. Това беше един все още млад свят, но вече дълбоко наранен от греха. Едем беше изгубен и човешкият род се отдалечаваше все повече от своя произход. Именно в този контекст Енох изпъкна. Той не се остави да бъде заразен от духа на своето време. Докато синовете на Каин строяха градове, култивираха арогантност и експлоатираха ближните си, Енох строеше нещо невидимо – история с Бога. Най-удивителното е краят, или по-точно преходът, на неговия живот. Библията казва, че Бог го взе при себе си. Той не умря. Това е абсолютно изключително. В един разказ, белязан от смъртта, и умря е фразата, с която завършват почти всички стихове в родословието на Битие 5. Енох нарушава този модел. Той изчезва от земята, но не както останалите. Неговото напускане е различно. Бог го взе. Този израз се тълкува от векове като божествен акт на възнесение. С други думи, Енох беше въздигнат директно в Божието присъствие, без да премине през долината на смъртта. Само още един човек в Библията е имал подобна съдба – пророк Илия, който се възнесе на небето в вихрушка, 4 на Царе 2.11. Но какво означава това? Защо Бог би взел Енох, без да му позволи да преживее смъртта?
Отговорът не е изрично даден, но можем да намерим следи в Новия Завет. В Евреи 11:5 е написано: „С вяра бе възнесен Енох, за да не види смърт, и не се намери, защото Бог го беше възнесъл, понеже преди възнесението си той получи свидетелство, че е угодил на Бога.“ Ето я тайната. Вярата на Енох е угодила толкова на Бога, че му е била дарена изключителна съдба. Той се превръща в пример за това, какво означава да живееш чрез вяра, и още повече в предвкусване на това, каква ще бъде крайната съдба на онези, които живеят в Христос. Не вечна смърт, а пълноценен живот с Бога. Затова много богослови смятат Енох за прообраз на възнесението, обещано на църквата. Той предвещава чрез своя живот онова, което ще се разкрие напълно в бъдещето. В 1 Солунци 4:17 Павел пише: „Ще бъдем грабнати заедно с тях в облаците, за да срещнем Господа във въздуха, и така ще бъдем винаги с Господа.“ Енох, следователно, е като първи проблясък от това обещание. Неговия живот сочи към нещо по-велико, към една есхатологична надежда. Има също така скрит символизъм в детайлите на неговото родословие. Енох е седмият след Адам, което е значимо в библейската символика. Числото 7 представлява пълнота, съвършенство и божествен ред. Не е случайно, че именно Енох, седмият в списъка, е човекът, който ходи с Бога и бе възнесен. Неговото място в родословието не е само хронологично, то е пророческо. То е там като знак, като свидетелство сред нарастващата поквара, показвайки, че все още има хора на земята, които търсят Бога с цялото си сърце. И накрая, Енох имал син на име Матусал, човекът, който живя най-дълго в Библията – 969 години. Еврейската традиция твърди, че значението на името Матусал, възможно, когато умре, ще дойде, сочи към факта, че потопът се случил именно в годината на смъртта на Матусал, което предполага, че самият му живот е бил нещо като пророчески часовник на Божието търпение. С други думи, синът на Енох представлява удълженото време на божествената благодат преди съда. Следователно, Енох не е просто мистериозен персонаж. Той е огледало на нашата духовност. Той ни напомня, че е възможно да ходим с Бога дори в трудни времена, че вярата е повече от убеждение, тя е общение, постоянство, преданост. И той ни предвещава едно обещание. Има вечна съдба, запазена за онези, които угаждат на Бога. Името на Енох, макар и рядко споменавано в писанията, носи огромна духовна тежест. И дори с едно скромно появяване в Стария Завет, неговият образ се завръща с мощ в Новия Завет. В Евреи 11, прочутата глава на галерията на вярата, Енох заема видно място сред духовните герои на историята. Това не е маловажно. Той е запомнен хилядолетия по-късно не заради грандиозни дела, а заради живот на тиха и силна вяра. Авторът на посланието до евреите заявява: „С вяра бе възнесен Енох, така че не видя смърт и не се намираше, защото Бог го бе възнесъл. Понеже преди възнесението си той получи свидетелство, че е угодил на Бога.“ А без вяра е невъзможно да се угоди на Бога. Евреи 11:5-6. Този цитат ни дава не просто историческо напомняне, той ни предлага тълкователен ключ. Вярата на Енох не беше неясно чувство, тя беше житейска позиция. Той живя като човек, който напълно вярва в реалността на Бога, дори без да го вижда. И още, живя като някой, който разбира, че угаждането на Господа е най-висшата цел на съществуването. Но именно в посланието на Юда, едно от най-кратките и загадъчни писания на Новия Завет, Енох се появява с още по-голяма мистерия. В стих 14 Юда пише: „За тях пророкува Енох, седмият от Адам, като каза: ето, Господ идва с десетки хиляди свои светии, за да извърши съд над всички.“ Това пророчество не се появява в Битие, нито в никоя книга от Стария Завет. Откъде Юда е взел този цитат? Отговорът се крие в един древен текст, известен като Книга на Енох,
апокрифен труд, който е циркулирал сред юдеите и християните през първи век. Тук възниква един от най-интригуващите въпроси в библейската теология. Ако книгата на Енох не е вдъхновена и не е част от канона, защо Юда я цитира в своето послание? Този въпрос предизвиква дебати сред изследователите от векове. Първото, което трябва да разберем, е, че цитиране на даден текст не означава непременно, че се приема цялото му съдържание за вдъхновено. Юда, както много автори от онова време, познавал писанията и традициите, които се разпространявали сред юдеите. Книгата на Енох била широко четена и уважавана в определени кръгове, особено сред есеите от Кумран и други апокалиптични групи. Цитатът може да е използван от Юда като риторично и културно средство, за да подсили аргумента си с нещо вече познато на публиката му. Освен това, съдържанието на пророчеството, цитирано от Юда, не противоречи на библейската доктрина. Идеята, че Бог идва в слава, за да съди нечестивите, е широко потвърдена в писанията, както в Стария, така и в Новия Завет. Затова Юда може да е видял в пророчеството, приписано на Енох, истина, съответстваща на каноничното откровение, дори ако останалата част от апокрифната книга съдържа елементи, които не са приети от църквата. Това е като Павел, например, който в Деяния 17 цитира гръцки поет: „Защото и ние сме негово потомство“. Деяния 17:28. Това не означава, че Павел е смятал гръцката митология за писание. Той просто използва културна препратка, за да предаде една теологична истина. Юда прави същото с книгата на Енох. Извлича една перла на истина от един по-широк контекст, който сам по себе си не е вдъхновен. Но има и още един детайл. Юда нарича Енох седмият от Адам, факт, който също се споменава в Битие. Това подсилва идеята, че Юда се отнася към библейския Енох, човека, който ходеше с Бога. Тоест, има приемственост между заветите. Енох не е просто фигура от миналото, а свидетел на християнската есхатологична надежда. Неговото пророчество сочи към края на времената, към последния съд, към победата на Бога над злото. В този смисъл, Енох отново става предвъзвестител на това, което предстои. Всичко това ни показва, че Енох не е просто едно древно име, изгубено сред старите страници. Той е живо звено между обещанията на Стария Завет и изпълнението им в Новия. Той представлява вярата, която угажда, живота, който устоява на света, гласа, който пророкува сред упадъка. А неговото присъствие в посланието на Юда разкрива нещо още по-дълбоко. Божието откровение надхвърля времето и човешките граници. Понякога той използва дори онова, което е извън официалното, за да ни напомни за вечните истини. И сега, ако си стигнал до тук, позволи ми една покана. Ако това съдържание е събудило в теб жажда за по-дълбоко разбиране на Словото, ако цениш такива размишления, които съчетават богословие, духовност и библейска мистерия, тогава от сърце те каня да се абонираш за този канал. Тук всеки видеоклип се подготвя като олтар, с благоговение, с грижа, с любов към истината. И повече от това да се абонираш, сподели своята гледна точка в коментарите. Какво най-много те впечатли в историята на Енох? Беше ли чувал за апокрифната книга, която носи неговото име? Твоето участие е важно, защото това пространство не е само за учене. То е за съвместно пътуване, както Енох пътуваше с Бога. Нека го изградим като общност. Интересът към Енох е преминал през вековете, и то не без причина. Макар Библията да казва малко за него, неговото физическо отсъствие и близкото му общение с Бога пораждат много въпроси. Това любопитство довежда до създаването на устни традиции и по-късно до написването на текст, известен като книга на Енох, или по-точно Първо Енох, апокрифно произведение, изпълнено с видения, откровения и описания на духовни светове. Тази книга, макар и да не е част от канона в повечето християнски традиции, оказва дълбоко влияние върху юдейската теология в междузаветния период и дори върху първите християни.
Книгата на Енох е написана на различни етапи, от различни автори, между 3 век, и 1 век след Бетве. Това, което имаме днес, е сборник, разделен на 5 основни части. Книгата на стражите разказва за падението на ангелите, на стражи, които се съвкупяват с човешки жени и раждат нефилимите. Книгата на притчите съдържа пророчества за последния съд и идването на човешкия син. Астрономическата книга описва небесни цикли и календари, които уж са били разкрити на Енох. Книгата на сънищата разказва символични видения за историята на Израел и света. Посланието на Енох – послание за съд, праведност и идването на Божието царство. Тези части, макар и различни помежду си, споделят един и същ дух – да разкрият божествени тайни, скрити за обикновените хора. Енох от апокрифната книга е изобразен не само като праведен човек, но и като посредник между небето и земята, който получава откровения директно от ангелите и е воден до най-свещените кътчета на творението. Една от най-противоречивите части в книгата на Енох е тази за стражите, ангели, които се разбунтуват срещу Бога, слизат на земята и се женят за човешки жени. Този разказ се свързва с Битие 6.1.4, където се говори за синовете Божии, които взимат за жени дъщери човешки, раждайки гиганти. Книгата на Енох разширява този разказ с драматични детайли. Ангелите учат хората на магия, чародейство, астрология, производство на оръжия и така земята се изпълва с насилие. Тогава Бог решава да съди ангелите и гигантите и постановява потопа като форма на очистване. Библейският Енох е споменат като човек, който ходеше с Бога, но Енох от апокрифната книга е изобразен като мистичен пророк, видец, небесен писар и ангелски съдия. Разликата е ясна. Първият е праведен човек, който изчезва мистериозно. Вторият се възнася на небето, разговаря с архангели, записва Божии заповеди и съзерцава краищата на творението. Разстоянието между двата образа е теологически значимо. И именно за това църквата, с голяма предпазливост, не канонизира книгата на Енох, въпреки че тя е била уважавана от определени групи и дори е повлияла на ранното християнско мислене. Най-голямата разлика между библейския Енох и този от апокрифа е в акцента и функцията. Първият е пример за живот, простота и вяра. Вторият е вплетен в духовни митологии и сложни космологии. Енох от Битие ни приканва да живеем с Бога в обикновеното. Енох от апокрифа ни пленява с вселена от ангели, бездни, живи звезди и космически съд. И двамата имат своята стойност, но само един от тях е в писанието като образец на вяра. Причината, поради която книгата на Енох не е включена в каноничната Библия, е важна за разбиране. През вековете, когато библейските книги са били разпознавани и събирани, използвани са няколко критерия – пророческо или апостолско авторство, приемане от църквите, доктринална съгласуваност и признато божествено вдъхновение. Книгата на Енох не отговаря на тези критерии. Тя няма ясно авторство. Въпреки че е приписвана на Енох, това е невъзможно, тъй като той е живял хиляди години преди Моисей, когато писмеността дори не е била разпространена. Освен това, тя е била приета само от маргинални общности като есеите, а не от основната юдейска традиция или от апостолските църкви. И накрая, в нея има доктринални и символични елементи, които се разминават с писанието, като прекомерни космически спекулации, описания на ангели, които надхвърлят библейското откровение, и есхатологични идеи, които граничат с митология. Това не означава, че книгата не може да бъде четена. Да, тя може да служи като исторически източник, като прозорец към разбирането на това, как юдеите от междузаветния период са възприемали духовния свят. Но тя не е нормативна за вярата, т.е. няма авторитет да определя доктрина или да ръководи духовния живот на християнина. Това е като да гледаш картина, вдъхновена от библейски персонаж. Тя може да бъде красива, провокираща, символична
но не заменя Божието Слово, разкрито в каноничните писания. Богословът Брус Мецгер, един от най-големите изследователи на формирането на библейския канон, твърди, че книгата на Енох е като снимка на духовната мисъл на една епоха, но не и оторизирано огледало на Божието откровение. Това е отрешаващо значение. Бог избра да говори чрез конкретни книги, вдъхновявайки пророци и апостоли в определени времена с изкупителна цел. Енох може да е бил цитиран, но неговата книга като цяло не носи същото вдъхновение. И все пак остава една мистерия. Защо Бог би позволил една неканонична книга да съдържа истинско пророчество до такава степен, че да бъде цитирана от Юда? Може би защото Бог в своето всемогъщество не е ограничен от човешките граници на историята. Той говори както пожелае, когато пожелае, и може да използва дори несъвършени източници, за да ни напомни, че съдът ще дойде, че злото има предел и че неговата правда е сигурна. Юда разпозна тази искра на истина и я посочи с дързост. И така, когато изучаваме книгата на Енох, добре е да подходим с разсъдливост. Трябва ли да се възхищаваме? Не, но можем да се поучим. Това, което този апокриф ни показва, е, че Божият народ винаги е копнеел да разбере невидимото, да разчете духовното, да се потопи в обещанията за края. Апокрифният Енох отразява този копнеж, интензивен, понякога фантастичен, но пълен с жажда за Бога. Въпросът, който мнозина си задават в края на всичко това е: защо книгата на Енох не е в Библията? Защо, дори след като е цитирана от Юда, е оставена извън това, което наричаме вдъхновено писание? Отговорът преминава през по-широко разбиране на процеса на формиране на библейския канон. За включването на една книга в свещеното писание са били нужни строги критерии. Тя е трябвало да има апостолски или пророчески произход, да бъде широко приета от ранните християнски общности и най-важното – да демонстрира богословска съгласуваност с прогресивното Божие откровение в историята. Книгата на Енох, макар и завладяваща, не отговаря на тези критерии. Тя не е написана от самия Енох, а представлява пример за псевдоепиграфия, т.е. текст, написан от друг под името на древна фигура, за да придаде авторитет на съдържанието. Освен това, съдържа пасажи и видения с висока степен на символика и спекулация, които често се разминават с тона и учението на писанието. И все пак, нейното четене ни помага да разберем как Божият народ е копнеел за откровение, за правда, за познаване на небесните тайни. Проблемът не е в желанието за отговори. Проблемът е в доверието към източници, които не са били вдъхновени от Бога, а плод на човешки усилия. И именно в този контраст фигурата на Енох възкръсва не като литературен герой, а като жив свидетел. Той не е писал велики трактати, не е извършил публични чудеса, не е бил призован да освободи народ като Моисей, нито да пророкува пред царе като Илия. Енох просто ходеше с Бога и именно това непрекъснато, тихо и вярно ходене го направи безсмъртен. Това трябва да говори дълбоко на сърцата ни в едно време, в което толкова много хора искат да се открояват, да се показват, да създават, да влияят. Животът на Енох ни напомня, че най-голямото свидетелство не е шумът, който вдигаме пред света, а дълбокото и тихо общение с Бога, когато никой не гледа. Енох е предизвикателство за съвременната вяра. В свят на бързане и представяне, той ни кани в присъствието. В епоха на повърхностност, той ни сочи към дълбочина. В поколение, което цени резултата, Енох цени пътя. Той не достигна славен край, защото постигна нещо. Той бе взет, защото ходеше вярно. Неговата съдба беше естественият резултат от неговата близост с Бога. Той не търсеше да бъде възнесен, търсеше да бъде близо. И точно това го отведе. В същото време, Енох представлява есхатологична надежда. Фактът, че не е умрял, го превръща в фигура, която предвещава обещанието за грабването и славното възкресение. То е напомняне, че смъртта не е крайният край за онези, които ходят с Господа. Така както той беше взет,
Ще дойде ден, в който и онези, които са в Христос, ще бъдат преобразени в миг на око. То е предвкусване на победата на живота над смъртта. Но Енох също е и предупредителен знак. Неговото поколение бе осъдено. Потопът дойде след смъртта на неговия син Матусал. Светът около Енох вървеше към гибел, дори докато той вървеше с Бога. Това ни учи, че е възможно да живееш сред хаоса, без да бъдеш завладян от него. Енох устоя не с сила, а с святост. Той не преобрази света, но се запази пред Бога, и това понякога е най-висшето призвание, което можем да получим. Енох ни учи също така и за вярата. Посланието към евреите ни казва, че той беше взет, защото беше угодил на Бога. А следващият стих ни напомня: без вяра е невъзможно да се угоди на Бога. Това означава, че ходенето на Енох не беше плод на морално усилие, а на духовно упование. Той вярваше, че Бог е реален, присъстващ и достоен да бъде търсен. Той вярваше, че да ходиш с Бога е по-добро, отколкото да ходиш с хората. Той предпочете божественото общение пред общественото одобрение, и тази вяра оформи целия му живот. И тук се срещаме с същността на тази история. Енох не е древен мит. Той е огледало на нашето пътуване. Той е образ на духовност, която устоява на времето. Той е гласът на тишината, който казва: с Бога има повече, отколкото със света. Той е поканата към общение във времена на разсейване. Енох е човекът, който бе запомнен не защото е живял дълго, а защото е живял добре. И това ни предизвиква. Може би днес ти се чувстваш не на място, чужд на своето поколение. Може би си уморен от това да се опитваш да угодиш на всички и все пак да се чувстваш празен. Може би гледаш света и виждаш насилие, корупция, повърхностност и се питаш: все още струва ли си да ходя с Бога? Отговорът на Енох е вечен шепот: струва си. И не само това, трансформира. Да ходиш с Бога променя всичко, не защото светът се променя, а защото ние сме взети от Него. И ако си стигнал до тук, слушайки това послание, искам да ти кажа нещо просто, но дълбоко. Благодаря ти, че вървя с мен до края на това видео. Това не беше просто съдържание. Беше духовно поклонничество. И както Енох не ходеше сам, вярвам, че и ние не трябва да ходим сами. Затова те каня не само да се абонираш за този канал, а да станеш част от това непрекъснато пътуване. Място, където заедно търсим да опознаем повече Бога, да разбираме Неговото Слово, да размишляваме, да растем и да бъдем преобразени. Тук всяко видео е стъпка, всеки коментар – среща, всяко размишление – възможност за обновление. Ако искаш да продължиш в това пътуване, абонирай се. Но направи го не само за да получаваш видеа, направи го като символ, че искаш да ходиш с Бога дори в трудни времена, че желаеш да бъдеш различен от своето поколение, че има глад в теб, който само небето може да утоли. Енох ходеше с Бога. Нека това бъде и твоята история, и нашата.